Абе, здравейте, ако ми дай цветненца. Здравейте хора, аз съм Пацата и днеска играя Майнкрафт. О, голяма кокошка и малко кокошка. А що спичат тебе, мами? Къде е? Ето я. Ето. Фага, що ми спичат клипчетата. А пък на мен ме е много хубаво. Я. Ням. Ами както е да не ми пукам. Хора, най-накрая събрахме да снимаме клип. Ние не, че не сме се събирали, ама единия не иска, другия Не не. сме от пакта, не се бой. Не можем да се съберем толкова с хора. Можеме, аз мога да събера много приятели. Ти пакта ли си? Говорим вкъщи, можеш ли да събереш много хора? Няма по скайп. Това да работа бе. Ела бе. Джумп! Откъщение къщата в ета с дупка. Отивай ти да гледаш, че мен да не ме гръбне. Айрон, много айрон бая. Тук има малко. И Тук има малко. Надолу сигурно ще има малко. Чупячи! Стой само там. Няма. Чупя! Чупих го. Аз имам кликала, защо не ми каза. Пък ние тук имаме арена. И още 2 пещери, 3 пещери. Аре, давай, ще взимам айрон. Някакъв битив. Имаш ли крафтинг? Има зомби. Бил го. Първо това малко тук ще оперем. Пас идвам да обираме това. И това ще оставеше на мен да го обера малко. Аз го бра. Да. Да. Това тук не си го бра. Пусти го Оф, аре, вече оставих да се нарана. Остави го за най-важния. И две да се нара. What? Що тук тебе? Фак е. Тук ще има стълби. И така да се поправим къщата, явно тук ще живеем. Лопатка. Що лопата, бе? Тук няма пръст. За там. Се тук за там. Ко правиш тук? What the fuck? Между другото ще има... Не само тук да затворя. Ще има линк към на Цецо канала. И хора, ако се чуете, що така му премигват клиповете, това му е от телефона. Не от него, нали? Не от тебе, от телефона. Да. Нещо му има на неговия телефон. Но ще го поправим след някога. Той на моята ще го правя. Но много зле вече става. Кое? Телефона ми. Тук да пушим е тази. Тъмничко. Страшничко.
Ще правят дете с кирка. Пак изхабих лопатата. От тук ще отворя крафтинг на мърво. Имаш ли много пръздове? 17. Ще ме дадеш ли? Само да си направя още една лопата. Тъй. Две лопати. Фърли дай ми. 24. 37 ми даде. Аз Аз явно съм убил. но да, аз си попадам да ме убиваш. Това не чувствам. Колкът не е честно. Хора, между другото има текстчър пак. Той аз бил. Сложим да изпечем малко айрон. Не айрон, а кол да направим. А това е хубаво. Така. О, Лопатата ли ти заминава? Едно. едната се чупи. Още 3 имам. Още 2. Е така, стълбички. Вече му тичат 6 пръста. А така, опре, така, опре. Я ти си го оправя. Не, вече сега си направя на лопата. Взема кола. Аз гледам да го изравня. Се убира. Какво направя? Ето. Ето, като не си оправил, ей. Добре си го е. Аз трябва да правя и лопата ми. Крафт. Много странно лопатата като лъжица е. Ладо е, бъгна ми много яко е. Винесно много яко ми бъгна. Къде не съм оправила е? Где-то, но... Тук с кирката е. Вече и втората лопата ми е на червено, хора. Я. Чувате си. На червено е. Аз искам да поуправя, човек. И тук, значи е тук това. Няма да затворя, но тъм горе. Стига вика тебе, ей! Намай. Стига вика! Отивам да пътувам с лодката ми. Точно така. Лодка ли си крафнал, бе? Но яка. Къде пак отиде ти? Все пак се изгубиш някой ден. Аре, ласа вече. Аре, вече идвай, бе. Аре, бе. Идвай, бе. Да. Лодката ще ми е паркирана тук. Макар че не е направена къщичката. Обаче поуправих повече от него. Да, бе. Куда, бе? Събих 3 лопати. Баща, не. Колко камък имаш? 0. Ма не трябва. Купи се. Ще използвам пръст вместо камък. Кота си меч. Това да видиш какво ще направим. Нищо, няма да я пипаш. Много си добре къщата, че я развалиш повече. Благодарение на мене. Защо е часа? Трябва ми. В пълна врата. Ще има, ама кога се прави такъв живота. В килийница сме. Какво сме? В килийница сме. Давай. Дай ви. Тук има малко за лопатката. Представи. Не бяка бе, човек.
Виж, тук има малко за опатката и аз идвам оттам. Аре в този епизод да си оправим къщата. Нямаш батерия. Стара, имам 10% да се боя. Бягай, бе! Кой се криеш? Махни се, бе! Като някакъв скитник си. Не дай, че там горе си. Виждам те. Хабиш материали, човек. Спри. Сега дърво сложи. Но никой не е смешно, Вече разбира. слагам пръст. От нас за този епизод. Да. Да, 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 бе. да. Да. Добре, ето дами господа. До новия Края. ден. Да. Но да ви края. харесам. Ого, не забравяйте да се абонирате. Излиза от клията. Бегай от къс. Ай, бягай, бе, човек, ще ме претрепеш. Ще те претрепя. Не забравяйте да се абонирате за мен. На моят канал.